Администрацията заслужава ли си бонус? Моля? Администрацията заслужи ли си бонус? Не, изобщо не заслужават. Нищо, общината сега решила, че всичко това тук ще се почисти, ще стане приятна пешеходна улица с градинки, пейки. Смяташ ли, че това е хубава идея? Аз също не смятам, защото вижте колко много хора идват тук, които не са дошли заради градинките и пейките. Да, но сега има други големи супермаркети и така нататък, които хората могат да пазаруват от тях. Аз мисля, че тези хора, които отидат в мола, не са същите, които идват тук. И всъщност с мястото на тези хора, които виждате по улицата, те са си го намерили тук и идват всеки ден заради специалните функции на това място. А пък ако то стане просто още един мол, не е ясно тези хора къде ще се намерят това, което търси. Вие пазарувате ли често? Да. Ти смятате, че е по-евтин? Да, поне 2 пъти по-евтин за някои неща. Спрямо, например, Красно село пазар, казвам не. А този или е най-евтиният пазар в София? Да. От кога това евентуално ще бъде да се? След около 4 месеца трябва да махнем тези павилиони. Така са обещали. И ще стане пешеходна зона? Да, с фонтани, пейки, ще има кафенета, такива неща. Са приятни работи, нали? Както Витушка ще стане. А пък ще имаме още една Витушка, не ясно къде ще имаме женски пазар. Да, наистина женски пазар ще го има ли? Иначе ще остане това, което е там с покрива, което да го едиска на спорта. Само ще остане, да. Тези хора тук, сергиите, къде ще отидат? Трябва да ги питате тях. Сега ще ги питаме, добре. Щайте, какво мислите за идеята на общината да закрие пазар? Не са решили правилно. Истина ли е? Да си пазаруват. Наистина ще го закрият, да. След колко време? Казаха, че и март месец ще бъде, пък не знам. Края на марта или началото? До края на марта. Трябва да се изнесете. Трябва да се изнесеме. А къде ще отидете? Не знам, за сега все още не знаеме на къде. Търсиме на някъде, но... Това от кога е решение? То решението е отдавна, но сега вече е в сила. От Нова година вкараха? Да. И ви предупредиха кога? Все още не са казали официално, но така слухове имаме от други. Добре, то няма ли като ви предупредят официално да има някакъв гратисен период, да речем? За сега нищо не ни обявиха. Все още не са ни обявили тези неща, но чакаме март месец. Би трябвало сега да ни казват вече, до края на марта да се изнасяме. Ако не ви кажат? Ако не ни кажат, ще си продължиме. А смятате ли, че бонусите, които си раздаде администрацията, са справедливи? Не са справедливи. Много лошо направиха с тези бонуси. Кого е тази идея? Това също е много сложно за обяснение. В смисъл, има примерно хората, които живеят в тези къщи, те не биха искали тук да има пазар, защото на тях им е шумно, мръсно. Нали, аз ги разбирам. Тук, доколкото знам, още от турско време е имало пазар. Има от 1907 година. Преди това е било пред банята. Тук е преместен 907 някъде. И от тогава си е тук, да. Обаче в момента хората вече имат повече претенции, искат да живеят в по-приятна обстановка и им пречат всички тези бедни хора, които тук самотят. Нали? И търговците, и лудниците, и мърсотията и така. Нали? Аз ги разбирам тях, но въпросът е, че другите хора какво ще правят? Нали? Също. За тях никой не мисли. Е така. Иначе идеята е на кого е? На общината ли е? Всъщност идеята започва от, как да ви кажа, хората, които живеят тук, те си имат инициативен комитет, който е направил постъпки пред общината, успял да ги убеди, че трябва да се направи нещо за пазара. То не се трябва да се направи, защото виждате, тези павилиони са от преди 50-60 години и не са пипани. И тротуарите тук виждате как е. Но въпросът е дали трябва да е толкова драстична мярката, която се предприема. И общината е харесала тяхното предложение. В смисъл, те са много убедителни. И някакси идеята, че тук ще стане приятна европейска обстановка, нали, звучи много готино. Въпросът е, кои са хората, които ще ползват. Добре, съдбата на другите пазари, знаете ли каква ще е? Например, на Красно село, на Младост и така? Не знам много. Знам, че по принцип тях трябва да им се направят някакви преустройства и реновации, но няма да са толкова драстични. Женския пазар че е някакси големия проблем, защото е в център на града и някакси
грозен и непредставителен за европейска София. А ти не мислиш ли, че това е все пак някакъв вид монополизъм, да се направи картел между големите вериги и да закрият тези търговци? Не знам дали големите вериги са се сетили за това нещо. Мисля, че проблема наистина е локален, т.е. хората, които живеят тук, са доста активни, успяват да убедят общински съвет. Също някакси за нормалната средна класа хора, които не идват тук така или иначе, на тях пазара наистина им изглежда като някакво място, което би трябвало да се махне. С всички тези физиономии, които виждате тук по улицата, зле обеличени хора и така нататък. Да ви питам, по същия начин може на другите места, на всички други пазари, хората да скочат и да кажат, аз този пазар ни пречи и махнете го. Съмнявам се, защото това място е по-радикално тук. Наистина Другите пазари са доста по-нормализирани, как да ви кажа. Те не изглеждат толкова драстично, както тук. Но и цените там са съответно, както ви казах, 2 пъти по-високи. На практика са по-високи дори отколкото супермаркетите, ако отидете в Красно село. Смятате ли, че това е пътя? Да само големи вериги? Не, аз не смятам, че това е пътя, но явно общината така смята. Аз лично въобще, както виждате, аз съм тук. Да, добре, мерси. Знаете ли, че пазара ще го маха? Не ме интересува. Знаете ли, че пазара тук ще го маха? Чула съм нещо такава. Смятате ли, че е добра идея? До някъде, да. Защо? Защото е сборище. Вие не пазарувате ли тук? Много рядко. Рядко пазарувате? Да. А не смятате ли, че е по-евтино, да речем? По-евтино, но много лъжат. Лъжат? В килограмите. Случвало ми се на 2 килограма, 300 грама да ги няма. 300 грама? Да, на 2. И от тогава вече не пазарувате? Много рядко. Ето сега съм дошла специално за Арпачек, защото няма на нашия. А откъде пазарувате? В Красна поляна. На пазара? Да. А не пазарувате ли в големите супермаркети? Да, когато се прави голям пазар всъщност. А иначе за по-древни всекидневни неща на пазара. А да ви питам, смятате ли, че са справедливи бонусите, които си ги раздаде администрацията? Какви бонуси? Нали ще ги връщат? Да, вярвате ли? Надявам се, силно се надявам. Пазара ще го махат тук. Не. Добра идея ли е според вас? Не мога да ви кажа. Ние сме си свикнали тук, без него не можем. Добре, ако го махнат, къде ще пазаруват? Не знам. Тук трябва да си има пазар. Да ще го Това е. Така ли? Да, така казва. Ние не можем без този пазар. Къде ще ходим да пазаруваме? В големите супермаркети. Не. Там е хубаво, но е по-скъпо. Тук повече така за избор, по-голям избор има на пазара. На цени, на качество. Но живущите тук са се оплакали, че им пречат. На кого, как им пречим? Така, даже са правили подписка. Не знам, мен ако питате, аз съм си свикнала тук и ми е много добре. Приятно. Прощайте, знаете ли, че пазара ще го махат тук? Не. Смятате ли, че е добра идея? Нямам представа, те ще решат. Има други, които са. От тук ли пазарувате по-често? Поредко така, пазарувам, да. Добре, ако го махнат... И като го махна, на друго место ще го направят. Например, по големите супермаркети? Не, те са манеги тия супермаркети. Знаете ли, че пазара ще го махат? Пазара ще го махат. Некого го махат, некого го ремонтират, не се знае. Мислите ли, че е добра идея? Не е добра идея. Защо? Защото тук е на средата, сред града, по-близо до трамвай, до превозно средство. И от тук са си свикнали да пазаруват? Кой къде е свикнал, там пазарува. Добре, ако го махнат, къде ще пазаруват? Къде го сложат? По другите пазари. Има и други пазари. Има и други пазари? Да. Има и големи супермаркети? Да. Ходите ли там? Супермаркет е по-добър от тях. По-добре от пазара? Тук не е много добър пазар. Циганите много лъжат. Отпред на тура един куп, отзад иде скапалото към него. Ако претендираш, кара се, псува, вика. В другите пазари не е ли така?
То не е така. Тук е не е лошо. Тук е най-лошо. Иначе правилно ще го махат. Пазара ще го махат. Да, защо? Мислиш ли, че е добра идея? Тук сума народ работят. Ако го няма този пазар, ни предприятия има, ни къде ще работят хората. Не знам, те... Кой знае това? Той е правителството да реши тези проблеми, не ние. Тук хората, които са живяли, са се оплакали, направили са подписка, че им пречи пазар. Пречи им. Кой им пречи? Идвате да си пазуват. Това пречи ли им? Например, вие често ли пазар? Тук си пазуват. Наистина дълго, скъпо. Добре, ако го махнат, къде ще пазуват? Никъде. Била скъпа. Къде ще да купиш храна от била като толкова скъпо? Добре, не мислите ли, че това е идея на големите супермаркети да махнат малките? Това го направиха. Затова го направиха. За друго не, за беден човек нищо не го устои това нещо. Знаете ли, че пазара ще го махат тук? Да, чете го в пресата. За мен не е справедливо. Защо? Защото това е, може би, над век. Този пазар? Да, разбира се. И това е една атракция за софиянци. И мисля, че не е редно да го махнат. Добре, вие често ли пазарувате? Да, определено. Ако го махнат, къде ще отидете? Ще търся все пак хората, които продават и които ги познавам тук от пазара. Те ще намерят някъде къде да продават и там ще отида, естествено. Има хубава стока, но не цялата. Човек трябва да подбира. А по големите супермаркети? Много са далече на някои места. И човек трябва да не може да отида с превозно средство, примерно метро, да кажем, което е далече. Трябва да имаш кола. А при това скъпо гориво и цената става много висока. Тук ще стане пешеходна зона. С фонтанчета, с пейки. Смятате ли, че е добра идея? Циганията няма да се махне при това условие. Няма да се махне? Няма да се махне. Макар и фонтанчета да има, циганите пак ще продават цигари, пак ще продават наркотици. Няма да се откаже това нещо. Никой няма тръгне като мен да обикаля да търси с 20 стинги по-евтино ябълки или нещо друго. Богати си купуват, доставят им го по-качествено. По-здравословен живот ще ние ядем скапаните неща и правим пробиване. И аз подарам ми си иска да си остане, но така да стане, че да може човек да си избира нещата. А не той ти казва, отпет сложил хубавите картофи отзад дребните, които са набитки и въобще некачествени. И това да се махне, че нека ще стане пазара. По-хубаво да правим, по-осветено. Но вече това от нас не зависи. И аз ви благодаря.